Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси от пистата Имола и естествено в центъра на вниманието е представянето на Ферари. Мирослав Алексиев се интересува от това как е възможно, въпреки подскачането, Ферари да бъдат равностойни, дори и по-бързи от Red Bull на някои писти, в някои сектори от трасетата по време на предходните състезания. Ферари, за разлика от Мерцедес, успяха много добре да контролират подскачането на своя автомобил. Те са наясно с това, че губят скорост, че може би не натоварват гумите по оптимален начин в отделните сектори на пистата, но в същото време нямаше необходимостта да повдигнат шасито, така както направи Астън Мартин, така както направи Мерцедес, и да загубят скорост в цялата обиколка. Напротив, Ферари имат един наистина доста добре работещ, балансиран автомобил, в който всички компоненти, аеродинамика, механика и в немалка степен електрическа система работят в синхрон. Според GPS анализите и това, което така има като информация в момента, окей, Red Bull може да са по-бързи в края на правите, те също имат една великолепна аеродинамика, добре изграден автомобил, но Ferrari излизат по-добре от завоите. При тях разгръщането на електрическата енергия става по-добре, по-плавно и те имат един допълнителен бонус от това, че колата е по-балансирана, по-добре стояща, по-широка е границата, в която може да се настрои автомобила и по този начин да се постигне една доста добра скорост в представянето на италианския тим. Много, разбира се, се коментира евентуалното подобрение на автомобила. Те имаха план още за Имола да сменят пода, с новия под би трябвало да лимитират още подскачането на автомобила, но поради формата на уикенда, заради това, че ще има квалификационно състезание и времето не е особено добро, реално един час за подготовка за целия уикенд. Цялата тази промяна се отлага малко във времето, вероятно няма да се случи и в Майами, тъй като това е едно презокеанско далечно състезание. Но при всички случаи най-положителният факт за тях е, че те са наясно с проблема и с това как могат да го минимизират, как могат да го решат, и когато изчезне и подскачането, вероятно ще бъдат още по-бързи. Разбира се, и другите ще бъдат в подобна позиция и вероятно сезона ще стане още по-интересен. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.